Силовото състезание се проведе в 4 категории. В първата до 80 кг участваха 5 състезатели и победител стана Светослав Донев. В категорията до 80 кг се състезаваха 3 силни мъже. В надпреварата надви Иван Тупаров, който вдигна 160 кг щанга. Последва борбата за отличията в тежките категории. До 100 кг за участие се бяха записали 4 състезатели. При първия опит Кирил Велинов се отказа заради стара травма, която му попречи да продължи в надпреварата. В оспорваната битка в крайна сметка първото място спечели Борис Коцев, който вдигна от лек 175 кг щанга. И естествено всички очакваха с нетърпение борбата за златния медал в категорията над 100 кг, в която участваха само 2 състезатели – Красимир Александров и Георги Елинов, популярен като Рапа. С внушителната тежест от 210 кг победител стана Жоро Рапа, който направи страхотен реверанс към публиката и пожела да опита да вдигне 220 кг в нейна чест. Със затаен дъх всички очакваха опита и Жоро не ги разочарова. Вдигна 220 кг щанга и спечели заслужените аплодисменти на зрителите. Дойде ред на най-атрактивната част от състезанието – борбата за живото теле, което завързано до едно дърво очакваше някой да го спечели. Жюрито реши то да бъде трофея за този, който повдигне максимален брой пъти щанга с тежест 70 кг. Включиха се състезатели от различните категории в турнира и един зрител от публиката – Страхил, на когото малко не му достигна да грабне наградата. Само с няколко повдигания го изпревари състезателя в категорията до 90 кг Илия Бужев, който направи 55 повдигания на щангата. Телето очакваше новия си собственик. Двамата станаха център на събитието и естествено на десетките фотографии и телевизионни оператори. Победителите получиха наградите си, за които положиха немалко усилия – медали, грамоти и спортни сакове. Най-доволни бяха първенците – Светослав Донев в категорията до 80 кг, Иван Тупаров до 90 кг, в двете тежки категории до 100 кг Борис Коцев и над 100 кг Георги Елинов Рапа.